хубаво се вижда, да. Да. Гледай какво става тук. То се е отводнило. Не. Излагах. Виж бронята. Добър вечер на зрителите на Радио Варна с директно предаване от екшена. С участието на Иван Козов. И Златомир Златев. Не Офроуд България 2014 пролетта. можахте да се насладите на гледката на затъналия автобус, но тук можете да наблюдавате. Едно БМВ изкарано от водата и на платформа. Камъница навсякъде, въпреки че валеше дъжд. Човек при половин час беше много по-зле. Тук е нищо, директно нищо. А и там, където беше бронята, човек само отдесно се минава и двете ленти се движат в едно плътно. И то по бордиране, нали? Много брутално. Като и тук. Сега гледай ги, какви са бонаци. Пусни ги да минат и после мине. Значи Олимпийските игри гребани на 500 метра от Варна. И за да напомня на публиката, това не е Олимпия на морето, те е във Варна. Светлинни ефекти. 3D шоу. Не е необходима IC карта. Всички плащат промоцията. Въпреки че четвъртък, т.е. има намаление за всички, за абсолютно всички. И тук вече свърша, нали? Тук вече няма, просто защото всичкото и бъде надолу. Ай, мога да спръща повече.